Вие гледате The Flamethrowers и както виждате сега сме тук с Даниело и ще играем 2-2. Здравейте от мен. Здравей. Нека да играем. Чакай да отворя малко честчета. Добре, нямахме легендарка. Приемеш ли? Чаках легендарка от тези два фричеста и Голдън, ама нямаше. Добре. Той играе с Слава Ун, нали? Не, Да. не. Аз играя с... Не, къде го видя? Седек. Не знам. Да. Ей, бахше двата атака. Шит. Аз имам форно. Oh man, what the fuck, what the fuck. Не. Хелп! Да го фаерболна? Не. Окей. Кажете, ако се чуваме слабо или силно. Пускай гоблините. Гоблин батъл. Хая. Дай му. Ще направи един хит, нали? Да. Фаербол. Всичко изпарихме, човек. Да, ще играя така. Окей. О, трейд. What's Flexi Trade? Давай. Ще пуснем дома с хитарка. Аз това постана да се отклоня, ама нещо не стана намера. Дай тук да си портим мускитарката. Афахан. Не! Не, бе! Омага! Това не е честно. Добре. Живота не е честен. Отидаха, бе. Поне направиха демидж. Нека си. Да. Бъди доволен, направиха демидж хората. Добре, доволен съм. Аре, Инферно, кой чакаш? И много добър фарбол. Да ми ги пусни пак там. А така. Майнера покана това. Да. Това бихме. Ти какво знаеш? Джуд Джейм. GG! Джуд Джейм. Григор. Говорим Тасков. Good game. Ай съберем краун честа ми. Ай, той аз имам. Супер, ще правим краун честа опенинг. Ще има легендари 100 про. Ама трябва да ги трикраваме, защото моя е на 0 от 10. Моя е на 3 от 10. Ти включил ли си звука на играта? Не. Що? Защото звукът е много голям кук. И много добър фарбол е. Кой знаеш? Всичко. И не беше оверкил. XD. Не, къде го видя? Да. Пускай майнер, бе. Аз откъде да го знам? Дай гоблин. Гоблин, Марел. Спарки. Спакрето. Хая. Какво каза този уизард?
малко прекъсна технически връзката. проблем, съжаляваме. Малко месенджер пълен буклук. Аз ще играя И с прекъсна връзката. Giant и Hawk. Но, голяма работа. Нищо. Добре, играй. Айде после да играем на Blind Deck, ама то няма как да я навижда. Така, извинете, На че 50 абоната. все пак. Малко селаут. Да не забравяйте да харесате. Малко ще паднем. Това ще тъкна докато не пробва. Защото селаут. Вече не. Да. Аре бе, колко време го чакаме това да приеме? Не, другия дек. Няма ли да приемеш? Аре бе. Аз отдавна, аз вече пуснах. Аре после да спамим пеки, искаш. Трябва да ме научиш. Аз пък ще играя с... Този епизод ще бъде малко по-дълъг от другите. Ето сега ще направя един много добър. Да бе. 10, 15, 20, 40, 80. Извинете, че се легавим така. Ето сега ще играя с готин мотин дек. С китарка, Визар. Ти да... Що игра? Ти с Poison играеш? Весело от се махаш от канала. Splash Deck. Тук един... не мога! Не знам. Питай го. Нямах еликсир, бе. Не. Не, бе. Чакай, правя дека. Те елит барбери не ги оставим, искаш? Трябва да е много модерен дек. Да, това са хедшот. Аре, да, обръщалка 3 на 2. Готово. Дека много модерен. Нема, да, към 50-60 минути. Играчи по-голям съм. Аре, бе, пускай го този грейвярд. Час. Елексир. Викаш на мен ми трябва. Той е бандижуга. Пускаме поизина. Giant, зареди ПВС. Да, с грейвярд. Аре, сега на дабл елексира. Ще пазя Giant за дефенс. Да. Запни там уизрада. Уизрада запни, бе! Даниеле! Да игра ли с Умбърджак? Ще игра с Умбърджак. Да, бе. Fireball. Да. Електровизарди. Направо, човек. Обърнахме ги. Давай, обръщалката. Нямам да им дадем да ги трикранем, чули? Оверкил. Има ли шанс да свършим равни? Камон. Пускай Хограйдера, бе. Не ги бави. Сега ще играят елитки, внимай. Давай, не ги бави, сега трябва да ги трикранем. Тя беше не копирайтът клипа, бе. Мама мия. Да.
Не мога ги разбера, те са толкова големи нубове. Грей съм бърбаджанък. Ай. Та принцеса как се отдръпна! Давай. Мисля, че ще ги Това бием. толкова са. Ай! Давай. Омага! Добивай да Оле, излезем. москитарата му стреляше, видя ли го? Гудгаме. Да, ти няма псове. Да. Аз от 11. Ми обра. Ой, речи колко записам от Богдане. Еми, ще едитнеш. Какво става? Абе, интернета ми не бачка. Защото аз съм двец. Пуснах Giant, ама не е пуснал. Фарбовай, давай. Фаст. Абе, сървърите фактапнаха. Да. Да. И какво? После викаш едит много трудно. Няма да не е само някой... Да. Ти на пауза ли си? Лол, тази битка беше много епична. Да. Вече снимаме от 12 минути. Така, най-трудната арена е върнали си. Това е трета. Тя е още по-трудна. Бачка, аз виждам бачка. Да ви Саид. Какво ми даваш там зад, бе? Само аз ще игра тази игра, хубаво. Отново малко се бачка. бъгна интернета. Пускам грейвард и ми се пуска. Дай да ресетнем играта. Ударих се. Да. И хора, дечи където са малко не паднаха тук. Еми, после ще ги свържеш, давай. Добре. Айде да направим една победа и спираме с клипа, защото много дълъг стана. Good game. Добре, това ще е всичко от този епизод. Благодаря, че бяхте с нас и чао.